И тогава беха решили Волга ни даваха такива леки коли. За второ место Лада, за трето место Москвич. Но аз искам да кажем за олимпийските шампиони в момента за какво става въпрос. Аз говоря за едно 30-40 души олимпийски шампиони, които взимат 350 евро на месец, че е олимпийски шампион, докато всички бели държави взимат по 2000 евро. Олимпийски румънците взимат 1000 евро олимпийски шампион. В Унгария взимат 2000 евро олимпийски шампион, който следва в слабичката и на другия ден се получава пожизнено, защото той е един олимпийски шампион в едно 10-15 години да стане такъв, той е амортизиран, след това не става за нищо. Бояна, какво ще пожелаеш на дядо? Още да е олимпийски шампион, все така. Каква ще станеш? Кажи на деди. Скярка като деди, само че скярка. Боян Радев, голямата му любов към спорта, голямата му любов към картините. В последните години има една друга голяма любов. Внучката тя е върха. Моята внучка има страхотна психика и много е нахакана. Не се възгордява от медалите, които получи като скиорка. И тя има един характер много особен, много такъв, аз се наблюдавам, аз не я глезим като шампионка, абсолютно. Тя се вика, деди този път ще стана пак първа, вика, но ще си взема купата и медал, интервю няма да давам тя. Нали, тя е 6 години и половинка, обаче тя е много тракана, много щака главата и много нахакана и много е силна. И дано един ден да имаме олимпийски шампион на сериозните дисциплини, тя кара гигантски слалом, да има и в тази област олимпийски шампион на моята фамилия по ски. Каква е формулата на успеха? Формулата на успеха е да си общ работник в живота. Да работиш, денонощно да работиш за това, което си се хванал. Трябва да си роб, инак не става нищо. Инак да си пиеш кафето по кафенетата с мадамите, с обечките, с късите панталони на колената, не става олимпийски шампион, не може да стане никой. Трудно ще им бъде. Всичко трябва да остане в залата. Вътре трябва да спят, там да тренират и там да живеят. Искам да изкажа една благодарност на вашата телевизия. Тя винаги била към мен много точно. Да сте живи и здрави. На всички спортни журналисти с уважение и почет. Благодаря ви за всичко.